Две от най-важните санитарни мерки – носене на маски и социална дистанция – не бяха спазени по време на матча ЦСКА Локомотив Пловдив. Организаторите ще бъдат глобени с по 3000 лева. За съжаление обаче имаше и макар и по-малка част хора, които не се съобразиха изобщо с това, което беше предварително указано. Не спазиха установения ред нито за сядане, нито за държание, нито за влизане, в резултат на което бяха създадени такива, особено в един от секторите, ситуации, при които рискът от пренасяне на вируса е значително по-голям. Ако нещата продължават в този така, порядък на неспазване, заради една малка част от феновете ще страдат всички и може би ще се стигне до забрана за присъствие на публика на мачовете. А 24-ма народни представители вече са санкционирани с по 300 лева за неносене на маски в парламента. Идеята е да стане ясно, че щом не правим компромис с тези най-високи нива, то е ясно, че не направим компромиси никъде в страната. От ГЕРБ потвърдиха за 6-ма глобени техни депутати. Подписали се. Естествено, който е сбъркал, ще се понесе вината. Трима от парламентарната група на НФСБ също са отнесли актове, а лидерът им Валери Симеонов ще поиска промяна в правилата за носенето на маски в парламента. Специална заповед, с която да регламентира правото и възможността маските да не се употребяват и да не се носят от изказващия се на трибуната, което и сега е факт. Второто, което ще поискам, председателствуващите заседанието също да не носят маски. Разстоянието е повече от 1,50 м. Правилото за носене на маски на депутатите в залата обаче трябва да остане, тъй като те стоят на много малко разстояние един от друг, смята Симеонов. Санкциониран от Атака е Павел Шопов. Воля имат един глобен депутат. Броят на нарушителите в БСП не е ясен, а в редиците на ДПС и ВМРО няма санкционирани. Глобите могат да бъдат обжалвани.